Здравейте хора, аз съм Иво. Днеска ще играме Майнкрафт и си изтеглих нови шейдери. В края на видеото ще ви покажа от кое приложение или в следващото видео ще ви покажа от кое приложение. Може да си инсталирате този шейдер, ама той става единствено на тази версия или може би и на други ще стане. Ма най-якото е на сянка, вижте как се вижда тук. Вижте като е един торч, оп, вижте кой ако става. Приятеля ми Ники се беше изтеглил от това приложение. На него тези шейдери не му работиха, не знаем защо. Въпреки че той играе на същата версия на Майнкрафт. А на мен ми работи. И хора, много се радвам, че си изтеглил тези приложения. И Ники, ако в момента гледаш това видео, да ти кажа, благодаря, че ми покажа приложението. И ако ще вярвай на теб не ти работят, ама на мен да. Добре хора, вече свършиха два стака. Ай Ники, ако гледаш това видео няма защо да ти изпращам скриншот, защото ти нали виждаш, че шейдерите работят. Добре, и третия стак свърши. Ако се чуете какво строя в момента, това строя, тук строя къщата ми. Но ще трябва да намеря и овце. За легло. Вижте слънцето как кръгло. Се вижда. Оф, ще го видите по-ясно, като излезем отвънка. Само това малко торчове да изглежда така по-реалистично. Хора, наистина, с тази торчове изглежда супер реалистично. Оф, не е тук. Супер реалистично. Тя сянка прави шейдерите супер ми, супер яки. Ето ще слънцето. Ето залязва. Овца, май ще е по-добре да се направя... Ето две овце! Ще е по-добре да се направя меч, за да нам даде едната овца по две вълна. Меч... То дори сега овцата има сянка, ама то е заради обикновеното. Хора, наистина. Аз мисля също да си инсталирам Texture Pack на RealCraft. Зато ще стане още по-реалистично и още по-яко. Не, наистина ли казвам? Ще го направя. Като свърша този епизод, ще ви покажа от приложението, откъде да си го инсталирате в другия епизод, който ще е веднага минута след тоя. Се получи добре. Не
два теста. Добре, останаха ни 419. Хора, модът ми е нов. Просто бъкам тия текстчър пак. Тото не е всъщност текстчър пак, ами... И сте гледат си ви тия шейдери. През деня изглежда много яко. О, да видим всъщност през нощта как светят шейдерите. Я само да видим настройките тук. Мирно ще дам нещо, че не вземе да ми взриви къщата. Оф, ти пък ще го сложих. Маля, че яко бе, хора. През нощта тия турчо изглежда супер яко. Добре, бе, къде са овците сега? Тъй, къде са овците? Тук видях 2-3 крави вече. Тук толкова сделеч къщата ми се вижда. Как някаква сплеска на тиква. Добре, хора, записвам. Но това ще е края за днеска, хора. Надявам се видеото да са шейдерите да ви е харесало.